Здравейте, драги приятели, скъпи привърженици на FlashGate. Аз съм Юлиан Маринов и днес искам да ви представя 5 качества на хората, които се превръщат в успешни маркетинг предприемачи. Сещаш ли се за тези хора, които ги гледаш и си казваш: абе, той наистина се справя много добре. Откъде му идва? Как идва тая информация в него? Как идва това желание постоянно да постува в Инстаграм, постоянно да публикува това, да прави онова? Бе, той човек все едно не спи. Той постоянно бълва неща в социалните мрежи, хората го следват, хората говорят за него, коментират. Аз опитвам, качвам нещо във Фейсбук и някакси не се случва същия ефект. Как става това? Днес реших да си помисля за това какви са, може би, 5-те най-важни качества на този тип хора и да ви ги представя. Защото някои няма да можем да ги променим, но някои други е въпрос на това да ги осъзнаем и да се постараем да ги променим, за да можем наистина да постигнем целите си. Първото важно качество е поведение на екстроверт. Какво означава това? Това означава, че колкото и да искаш да се занимаваш с маркетинг или с социални мрежи, по някакъв начин да привличаш вниманието, защото на практика работата в социалните мрежи от към маркетинг е с цел привличане на вниманието на всички други хора. Трябва да бъдеш екстроверт. Ако си интроверт или по-затворен в себе си човек, който по принцип в реалния живот не търси това да привлече внимание към себе си, той няма да има опита да го направи онлайн, което е в пъти по-трудно. Така че, ако ти не си екстроверт, това не означава, че няма как да се справиш, но би било много по-трудно за теб. И може би съвсем малки неща, като това да се опитваш, да се усмихваш повече на хората, да говориш повече с непознати или да се заговаряш с всеки, с който можеш, просто за да изманипулираш себе си и да започнеш да ставаш по-отворен към хората, без страх, без притеснение, без никакви задръжки, това директно ще ти помогне във всички процеси, свързани с маркетинг и особено с социални мрежи. Защото там целта е да привлечеш и задържиш вниманието на хората, но използвайки неща като мобилен телефон, камера, снимка, аудио, видео, написан текст. И това е много по-трудно, отколкото да се заговориш с продавачката в магазина, когато си купуваш хляб и да кажеш: добро утро, как сте днес? Всеки казва добро утро или добър ден, но аз казвам: как сте? Много хора се изненадват, реагират странно. Онзи ден бях при един в едно фотостудио, няма значение. И влязах: здравейте, добър вечер. Добър вечер, как я карате? Човекът застана, така реши да бъде забавен и каза: ми, аз като цяло ния карам, аз седя. Викам: окей, значи ще го караме на базици. Но самото това нещо да влезеш в разговора по алтернативен начин, който да накара другия човек да те забележи и да се някакси ти да изпъкнеш от тълпата, това е нещото в реалния живот, което ще ти помогне, ще ти покаже как в социалните мрежи можеш да го направиш също толкова ефективно. Замисли се, че не ти споменавам до тук нищо свързано с това да разбираш от алгоритми, нищо свързано с това да четеш книги, защото обърни внимание на това кои са най-известните хора в Instagram или в YouTube или в Facebook. Обърни внимание, че те не са такива хора. Те са просто хора, които обичат да се изразяват, нямат задръжки за това да завържат разговор с напълно непознат човек и това нещо го прехвърлят в социалните мрежи и сработва. Защото знаят как да предразположат хората дори чрез една снимка да им пишат, да коментират, да лайкват, да споделят. Окей? Втора точка. Вяра в това, което промотираш. Ако се занимаваш с маркетинг за дадена фирма или даден клиент, няма да се получи много лесно, ако ти не вярваш, че продукта, който рекламираш, отговаря на това, което казваш. Ако става въпрос за нещо твое, по същия начин трябва да бъде достатъчно добро, че ти самия да вярваш, ти самия да си първия клиент на собствения си продукт. Тогава и само тогава хората ще могат да усетят в теб тази истинска и натурална искра, която излъчваш, когато говориш за този продукт или тази услуга.
Много пъти хората ми казват, ме питат как говориш с такъв ентусиазъм и как успяваш така да заразяваш хората с това, за което говориш. Как ги надъхваш толкова? И казвам, много просто. Просто говоря за това, в което вярвам. И вярвам в това, за което говоря. Толкова е простичко. И си позволявам да го изкажа. Позволявам си да го издам навън. Да му дам свобода. Но аз трябва да вярвам за това. Няма как да дойде при теб клиент и да ти каже, здравейте, ние сме Samsung, искаме да промотираш този нов телефон, който сме изкарали, дават ти го, отключваш го и екрана му започва да примигва нещо. Ти виждаш, че този продукт нещо не е окей. И си казваш, добре, вие ще ми платите добри пари, ама как да го завъртим сега, как да стане тази работа? И почваш да мислиш и всяко нещо, всяко действие, което ти предприемеш с цел да промотираш този продукт, ще бъде заредено с тази негативна енергия на страх и притеснение, което имаш в себе си, защото ти не вярваш в продукта. А този продукт може да бъде и собственият ти продукт. Твой собствен продукт или твоята собствена услуга. Ако ти не вярваш в това, че си добър в това, което правиш, ще бъде трудно. Но по-добре разбери, добър ли си или не си. Потърси обективно мнение, чуждо обективно мнение. Защото пък и обратния вариант, в който си изключително самоуверен, а нямаш покритие, също е проблемен. Точка номер 3. Цел над финансовата изгода. Много подобна на втората точка, ако парите са единственото нещо, което те мотивира да промотираш даден продукт или услуга, било то твой или за твои клиенти, няма да го направиш толкова добре, ако ти самия нямаш друг вид изгода. Която дори може да бъде самия факт, че ти вярваш, както казах във втора точка, в този продукт или услуга и затова искаш, имаш искреното желание да споделиш с хората. Например, сещате ли се, много от вас може би са чували, не ми е тук профела, за тези акаунти на Revolut. Revolut е нещо като банкова сметка, онлайн банкова сметка с пластика също, които предлагат изключително изгодни услуги, много по-изгодни от банките, с които сме свикнали да работим, примерно в България. Много по-лесно е всичко, много по-изгодно е и има реферална програма. Какво означава това? Това означава, че, и между другото, виж, никога не съм го промотирал това нещо. Айде сега ще си направя експеримент. Сега ще ти промотирам нещо и това е импровизирано, но ако искаш си мисли, че съм го подготвил, няма значение. Не се преценявам от това. Сега ще промотирам нещо, в което вярвам. Слушай, Revolut е банкова сметка, която е виртуална. Имаш и физическа карта с много опции, които можеш да контролираш и цялото мобилния си телефон. Също така можеш да си блокираш картата, да блокираш примерно само безконтактното плащане, можеш да си изкараш виртуална карта, виртуален IBAN, който да използваш само веднъж, само за едно плащане, след това да го изтриеш. Или само веднъж да получиш пари там и след това да го изтриеш. Безплатно вкарваш в тази сметка пари от твоята си банкова сметка, защото не минава като банков превод, а все едно правиш плащане, което означава, че няма комисионни. Безплатно вкарваш пари там, безплатно теглиш от там, от който и да е банкомат в България, до определен лимит, плащаш в магазини, изпращаш на хора, които също имат акаунт в Revolut, пари по-лесно, отколкото изпращаш съобщение по Viber. Представи си, че ти с някой приятел, отивате, ти си забравял парите, както на мен ми се случи днес, и казах на кава такава, имаш ли пари? Аз след това няма нужда да му ги връщам тези пари, аз влизам в апликацията, пиша колко пари искам да му изпратим, пиша за какво са. Той на секундата ги получава и може на секундата да ги изхарчи, ако иска. Брутално. На всичкото отгоре, за да си направиш акаунт и дори да получиш физическата карта е напълно безплатно. Единствено трябва да вкараш 20 или 25 лева, за да имат все пак хората някаква гаранция, че ти тая карта ще използваш като я получиш. След около 2 седмици я получаваш по почтата и веднага можеш да започнеш да оперираш. Всяка една покупка, която направиш или изпращаш на пари веднага или получаваш на пари, веднага получаваш съобщение на телефона си и винаги знаеш какво се случва. Ако има нещо нередно или странно в транзакциите, ти блокират картата
и ти показват, изпращат известия, за да погледнеш. Ако искаш да я разблокираш, ако наистина има нещо подозрително, да оставяш блокирана. Представете си това колко добра услуга е и на всичкото отгоре е на практика безплатна. Комисионните са минимални и то само понякога има комисионни. Сега, аз ви го разказах това нещо, направих ви на практика една реклама на услуга, която може да ми донесе финансова печалба. Или някакъв друг вид облаги. Как? Ако отворите описанието на това видео, ще намерите един линк. И този линк, ако кликнете на него, можете да се регистрирате. И заради това ще се регистрирате от моя линк, ще получите реално картата безплатно и вероятно ще имате някакви допълнителни облаги. Но аз също ще имам облаги. Въпросът е, щях ли да мога толкова добре да ви го разкажа и толкова убедително, ако аз наистина не използвах тази услуга или не вярвах в това колко е стабилна, изгодна и удобна от всякъде услугата. Нали, има много YouTube видеа на хора, които правят подобни неща с цел да събират реферали и така се изкарват прехраната. Има хора, които само това правят всеки ден. Но ето как аз ви промотирах една услуга, която не е моя, мога да спечеля пари от това, плюс други облаги, но самия факт, че аз не се притеснявам да вкарам тази информация в видеото, защото примерно някой ще се досе и ще каже, ти пък сега започна да не използваш, за да печелиш пари. Аз нямам грам притеснение за това, защото ти споделям нещо, в което наистина вярвам. И затова го прави толкова лесно, защото наистина вярвам в това. И наистина, отвори описанието и виж линка, който съм ти оставил там. Разгледай го, кликни на него, разгледай условията, ако те интересува, ти ще се регистрираш. Аз съм сигурен всъщност, че ще се регистрираш. Много малко хора не са го направили, то е защото примерно не са имали време в този момент и са зарязали темата. Но всеки, който отворил линка и е видял истинските условия, цели списък с условия, опции, функции на картите и на мобилното приложение, хората са си направили регистрация. Значи ако аз вярвам наистина в нещо такова, мога да го промотирам толкова силно и толкова сигурно, без грам огризение на съвестта. Обаче ако аз не вярвах, какво ще я да ви кажа? Ами има тук една готина услуга, защото те правят така и така и така, и ако искате, нали, аз не ви задължавам, не мога и да ви посъветвам за такова нещо, но ако искате да се възползвате, сега е момента, примерно. Абе, личи се, когато някой не му идва вътре желанието да разкаже за нещо, защото просто не е впечатлен самият той от дадения продукт или услуга. Така че тази точка беше много дълга, обаче мисля, че беше много важна и интересна. Точка номер 4 – креативност в създаването на нови идеи. Ако ти искаш да занимаваш с маркетинг и промоция на различни продукти и услуги, ти трябва да бъдеш креативен. Защото това не е нещо, което можеш да научиш от книгите. Basic информацията можеш да научиш от книги, от блогове, от уебсайт, от тези видеа, примерно. Но след това ти трябва да започнеш да измислиш, трябва да започнеш да създаваш нови идеи, защото по начина, по който ти си навлязал в конкретния бизнес, много други хора са направили същото. И ако ти искаш да изпъкнеш там и наистина да се позиционираш, абе, наистина добре. Това, което трябва да направиш, е да започнеш да развиваш идеи, да създаваш идеи. Без тази част, ти ще бъдеш един от многото. От многото успели в тази сфера, което е окей, но би било много по-добре, ако си от малкото много успели. Разбираш ли ми идеята? Това става, когато генерираш нови и оригинални идеи. Това, за да го постигнеш, просто трябва да тренираш. Да, има хора, които им идва натурално постоянно да им хрумват идеи. На мен не ми хрумват толкова много идеи, но когато имам някаква идея да споделя с някой, то е защото аз вече съм обмислил доста стъпки напред. Така че, мисля, че е въпрос на тренировки. Дори Джеймс Алтичър, който е много интересен човек, писател, подкастър, разказваше как вид упражнение, което прави за такова нещо, е всеки ден да се задължава да пише на едно лище една нова идея и да вкарва в едно бурканче. Те да знам, понякога пък простичките неща дават много добри ефекти. Пробвай! Но това нещо наистина би ти помогнало в развитието ти като някой, който се занимава с маркетинг. Точка номер 5. Менталитет на победител. Без това си за никъде. Ти трябва да вярваш, че това, което правиш, да, е изгодно, да, полезно е, да, добър продукт е, да, добра услуга е,
Обаче, трябва да повярваш също и че ти си победител. Ти побеждаваш. Ти не опитваш. Ако искаш да опитваш, опитвай с други неща. Ако искаш да си изкарваш прехраната с нещо такова, нямаш право на много опити. С малки неща можеш да опитваш. С големите неща трябва да се сблъскаш и да преминеш през тях като тежък влак. Товарен влак. Почти ми се получи. Просто този манталитет на човек, който се съмнява, човек, който се чужи, човек, който трябва много добре да обмисли нещата, не е окей. Не казвам да си безотговорен, казвам да мислиш като победител. Като човек, който е способен. Как да мислиш като победител? Трябва да победиш няколко пъти поне. В нещо си. Трябва да победиш наистина. Не да прочетеш някоя мотивационна книга на някой мотивационен спикър, който толкова се е популяризирал в България, а наистина да победиш в няколко неща. Няколко неща, в които малко хора побеждават. В момента, в който го направиш това нещо, ти не просто ще имаш самочувствието, а ти ще имаш навиците, които в момента, в който си накосам да крашнеш или в момента, в който си накосам да се откажеш поради какъвто и да е стимул, ти ще намериш стимул, ти ще намериш начин. Защото това правят победителите. Защото ако не правят това, няма да са победители. Извинявай, победител в лотарията не е победител. Той е рекордьор по разходи на големи суми пари за билетчета от лотарията, но той не е победител. Той е късметлия. Аз не съм късметлия и не мисля, че вие се стремите към това да бъдете късметлии. Мисля, че ако ти гледаш това видео в момента, ти не искаш да си късметлия. Ти искаш да победиш. Това са две различни неща. Ако си късметлия, с какво ще си похвалиш? Ще си изкарал късмет, дълго си да кажеш, че си победил. Но пък да победиш, иска, това нещо иска истинска отговорност, която трябва да поемеш. Не само към това, което си решил, а и към себе си. Не само към себе си, а и към други хора. Към близките ти, към семейството ти, към приятелите ти, към хората, които работят с тебе. Не може просто и така да се чудиш дали това трябва да продължи или е по-добре да спре. То, ако трябва да спреш, ще спре и ти няма да можеш да го помръднеш оттам. Но, ако ти си твърдо решен, ще победиш, само потърси примери онлайн за хора, които са опитвали много пъти, буквално стотици пъти или дори хиляди пъти, както е случая на Томас Едисън, да постигнат целта си. Всички са им се подигравали, никой не е вярвал в тях, но те са имали такава вяра в себе си и такъв манталитет на победител, че нищо не ги е спрял до момента, в който не са победили наистина. Надявам се това видео да може дори една писъчинка да е допринесла в живота ви, но да го е направил наистина. Ако ви е харесало, споделете го с някои ваши приятели, на които може да им бъде полезно. Наистина, помислете си има ли такъв човек. Готино е, когато на мен примерно някой ми спрати някакво видео, което е решил, че ще ми бъде интересно и наистина се окаже, че ми е интересно. Също така, ако сте нови в канала, абонирайте се, препоръчвам ви го, ако това видео ви е харесало и също така кликайте върху камбанката, за да получите известие за всяко следващо, което качваме. Аз съм Юлиан Маринов от FlashGate, ще се видим съвсем скоро в следващото. До нови срещи!